Чакай. И какво са YouTube? Аз съм Ханзо, с мен са Jumpland, Begaplay 1 и Хензо и играем лига и вие продължавате. Не знам, днес ще играем. Ко да играем? И какво да играем? И Хензо е с Мародер Алистър, Ханзо той аз съм с Мародер Уорвик, Биг Бос ти кой играеш? О, Фиора, о. Вижте, ето ме мене, Мародера. Его, Мародер. Кой да играе? Ние сме отбор Мародер. И на мен ми се падна Мародер Уорвик от кутия и на него от Мародер Алистър от кутия, както казах в ония клип, дето играх Джинкс. И днеска ще играе джунгъл, той ще играе саппорт, ама май нямаме АДЦ. Иво идва сега да ти е Фиора, чули? Лош късмет, Анди, срещу теб са Джинкс и Блицкранк. Блик, мале, са на мен. О, срещу мен е Ренгър. О, те са и нещо като перфектен тим, значи Ренектън на топа, Блицкранк и Джинкс на бота, а Кали на мида и Ренгър джунгъл. Ренгър джунгъл. Много я. И вот си на топа, нали? Мид съм. Фиора става за топ. Повече. Се играе на топа. Окей. И да върне на топа. Соло ли ще съм? Ора, аре малко. Аре моля. Пиши на Ката да дойде с тебе, защото тя става за бот. О, гъя, погледни тя от кой скине. Кой отбора аз пак ще скине. SKTRS. Вижи, SKTRS. А ние сме тримата от един отбор. А противниците Ренгър и Ренектън са от един отбор. Виж го този как се Аз кръща. мисля някоя игра да пробвам. Май ще се кара ли за топлен рок? Ренектън и Акале май ще кара. Аре бе! Кой ще кара? Ренектън. А Кали е на мида, бе, те няма кой друг да е на мида. Аре бе, Анди! Аз мисля да пробвам Ренектън. Аз мисля да пробвам Ренектън, защото е седмичен. А пък го нямам. Аре, кога ще почваме, бе? Всички сме на 100. Почнахме. Сега. Сте почва бе. Еми, ние почнахме вече. Една дълга позорка. Така, нека да видим. Анди, идваш мен на жабката. Сега ще идем. Така. Елате ни вид. Иво, ще вървиш ли на бота? Що? С Анди, защото и аз тук като гледам Иво. А няма кой да е с Анди, а той е срещу двама. Елате ще видим двата Мародера. Ай. На мен по-ми кефи как изглеждаш до някъде Алистър. Я парни. Абе, Всъщност и двамата ме кефят на реално. Тъй, да видим той. Той прави нещо, не знам, тук танца е на много тъп според мен, не ме кефи изобщо. Но я гледай какви ногти, човек. Те не са ногти, тия, това е от бронята. Тъпи са пред. това Не, не бе. е като на... Иво, къде си, бе? Той тук бил. То си То си сигурно... О, майко, той сам ще ходи да не цака джунглата. Его, Ренгър е тук. И Ренектън. Еми, аз брат тъпси малко, ама какво да така. Само един да е тук. Иво или Анди, някой се махне от вас. Само един да ми хелпи. Не, нека двамата. Ама Иво стой на търси, защото един път те взеха фърстбуда, човек. Марти умря от фърстбуд, човек. Абе, аз Марти ли съм? Ачули Марти, един двамата. Марти беше. Аз, два, три, аре Аз на Марти ли ти приличам? Аре, Анди. Кажи кога се махам. Не се маха, аз на това няма си използвам смайта. На Булбъфа ще си използвам смайта. И това са бъгията. Чуне? Не трябваше да се махаш сега, ама. Ама вдигна втори лева, нали? Да. Вижте са хора, това са бици, ето гайто, да идат към мазняра. Да, така значи как ще ме мали, направо не ми се говори. Колко подобно ще губим това? Как ще губим, бе? Ами на бота. Виждаш ли как сме на бота? Виждаш ли? О, Какво да ли виждам? 100 милиони и блица нищо няма ти направи. само това. Не е толкова лесно. Нали Уорвик е вълк? Да. Сега отивам да бия вълците. Кажи здрасти на вълците. Кажи Ще биш здрасти на Какво става, брат ми? Как си Ще биш днеска? братята си, не тъй срам. братята и сестрите си. Не! Те са само мъже, бе. О, Те тук са мъже. дай го! Ай, фърс! Хубавото е, че като ме хелва. И като удрем, си връща малко живота и ми бия по отрова.
Ама съвсем малка отрова. Ичо, махай се. Трети левел. Ичо, махай се. Майка, ти тук ватим печенето стана, бе. Не, ти кушай би. Ти ли му би? Някой да са рекални от вас, бе, хора. Аз ще Печетка му. Мога ги убием, бе. Аз Може. мога- Бягай, аз тук се рекавам. Боли, толкова те хук не внимавай. Браво, брат. Точно си. Опе плиц, хора. Опе плиц. Ще ми танцам. Так, напред, назад. Странното е, че съм си изхарчил маната. Не, бягай. Май, умираш. Айде. Ма аз кой ти казвам да бягаш? Не, няма да умре, той го стънна. Анди го стънна. Това е много мазно, човек. Блицкранк да дръпне Алистър и само Алистър Не, да го... можеше да умре, обаче. Не. Знаеш кой е най-мазното? Блицкранк дърпа Алистър до себе си и Алистър го отблъсква назад за бъдето. Анди, трябва да го пробваш. Иди напред. Аз и аз това си го мислех, ама... Риск няма. Аре, фарми, бе! О, Катерина може да вземе Фърст Буда. Чакай, някой взел ли е Фърст Буда? Не. Взима го! Браво, ма Катерино! Колко мазно го взе човек. Вие видяхте ли я? Това винаги си успя да го пробвам. Аз ти имам за Red Buff. Чакай! Дайте ми. Ай! Браво, бе, Ивак! Айде, и то сгуби. Давай, Давай, стани го. Кю! Амам! Айде! О, мазно. Ще живея спокойно. Ма той надали. Анди, ето Анди. Така. Бягай, Гошо. Бегай, Гошо, бегай. Бегай за живота си. И двамата. Раз, 3 или два, 4 къпа. Раз, два, три. Давай. Малко след теб. Късно нищо. 5-4 къпа. Лъка. Пак е добре. Майко, човек. Песи. Смятай, ако не бях спуснал това, ето. Ако не бях го убил, де. Аз мисля, че ще ви ганквам на 6 левел чак. Не, просто ето когато го убивам ми дава допълнително мъничко хелт. А ти използва ли го? Давай, аз с него го убих. Колко мъничко хелт? Че се спили ти да? Не, дава ми около... За сега ми дава около 4-5. Добре, че го беше използван, че те ще останеш на около 1-2 HP. Нали? Махай се чака, беше. Тя е тук да проверя храстите. Ако не, ще го отпусна. Чисто е. На, то бъде. Ето го. Оп. След миньонки 102 и... Аз сложа ето каларта. Аз ще слам ларта, ако Рингър реши да ни посети и двамата. Да му каже... Ако те дръпне тебе, нали се сеща, че ще умре? Кой? Така че, дръпни. Дръпни ме. Аре бе, Булбъфа, кога идва бе? След една минута. Как те на мен ми пише, че го има? То ти въобще рекалва ли са? Да, тук ми го пише, да. Това е от противниците, да, 50 секунди. Майко. Гошо. Ти не пише за жабата. Боли! Аз трябва да помогна. Ама той няма дръпка, той я изхъби. Добре. Аз не гледам, аз гледам към нищо. Кой левел сте? Кой левел сте, хора? Добре, повтори. Ивчо не! Айде, Ивчо умря. Браво, поне взе кил. Не го взе. Не! Анди, не се Не дей, спешавай. двамата ще умрем, не дей! Остави дей, го ще да се умреш, ръкава, аз ти другия казвам. път пак ще го уби. Ще го Виж убим. колко ме дразни. 10 секунди. Аз съм 5 левел. На 6 чак ганквам, да знаете. Да, той Ларик по принцип тогава трябва да ганква. Именно. О, ето го. Блюбъв. Аре, нещастник. Ще смачкам. По големия, по дебелия. Дай го на дебелия. Оп. Хелнах се. Айде, изяща. Ма има ми смайт. Глеза. Оп. Още малко. Така. Опа. Умрях.
Иво. Две носи. Пак е добре. То аз и с Ясо почнах толкова. На то последния ли клип? Да. Направи пента, че не гледах. Ти утси, не направи пента, ма знаеш как ги взимаше на 3 удара. 23-4 беше, знам. О, Ренгър! Нашето Ясу не се е рекавал, май. Вижте що. Вижте, има още Доран влезе. Нашия Ясу не се е рекавал. Или нуб. Кой лево е? Мале, 6 лево. Разбирам проблема. Ренгъра и Акалито са тука. И Акалито и Ренгъра са 6 лева, аз съм 5. Иво не! Ще дръпнат по стула и чао, бамбино. Той ти не гледаш, че той си хъби дръпките, аз тогава го атакувам. Чакай, сега има, много. Ренгъра може да ви гага, не той гакна на... Айде, Ясото ни умира. Но много късно флашна този тапак. Много късно флашна този тапак. Алистър! Едно. И се само къста на 6 лева. Бай. Искаш ли? Не. Чакай! Аз идва! Ма няма лут. Но и таз няма мана. Сапорта уби сапорта. Не бе, аз си купих сол. Точно, сапорта уби сапорта. Ти гледа ли го бе? Не, просто като ти списа an enemy has been slain. Аре бе, още съм... О, гъй... О, не, що е така при катърната да взема 1 милион, колко да стане 6 лева и... Иво, бегай! Бегай, аз да се косатеце, бегай! 6 лева. Аз няма мана, какво да бягам бе, човек? Ренек там, брат, умираш. О, Кали! Маха се, аз се махам. Видя ли Иво как мисля на Джинкса Уца? Тя човек, аз много тъпа. Аз само се разхвърлих. Човек. Си го мислете и. Все едно няма шут. О, браво бе, Мишо. Аз ганкнах тук на Ясото и Ренекта на умря. Той ще да ме го късне, ама... Не, бегай. Иво, бегай. А принципно не трябва да има много миньони. Принципно ти трябва повече. А Калито е тука. О, дабл има ли? Дабл има ли? Ще има. Има дабл. Има. Ако не ми се измъкни. О. Ба, то с фри безплатни килове. Еми... Дай! Опа, без исках. Аз го видях Ясото прекалено късно. Браво, убил го. Аз го видях прекалено късно и човек само флашнах, защото Калито беше една плюмка и... Давай. Бягай, че добре убияй. Ако успееш. Бягай, бе! Ти път! Ама умрях. Гатайко, Иво, аз след малко ще ходя да взимам дракон. Стига там, бе, майна! Ей, я провери дали Ренгър взима дракон, бе. Бъде верно. Защото може да го взима наистина. Не трябваше да изчакам кюто да ми дойде. Ма ако го взима, какво правя? Ми нападаш го, той ще му взел да имеш достатъчно дракон. Идва към тебе, значи може... Ела към мене, виж. Не го взима, поне сложи ли уард. Инфернала е нормалния, като нормалния. Иво, аз ще дойда сега. Да взема булбъв, ако изобщо нормалния дракон, бе. има булбъв. Предишния ония. 50 секунди ми идва булбъв. Не е като него. Горе-долу. Съвсем малко. Има разлика. Кога има ненормален дракон? Червения. Лево 89. Защо лево 89, бе? Иво, нападни блица, ако те дръпне, аз ще го стънна. Давай. Няма смисъл. Няма смисъл да ганкваш, човек. Имаш право. Ходи на... Ренгър е на топа. Най-зле е на мида. Хайде, Ичо. Той я случай ги вземе и двамата. Не, сега ще пресрещна той Ренектана. А Калито, ако не ме нападне. Калито отива към Ясу. Еми...
Ренекта на лош късмет, брат. И за двамата може, ама ясото помина. Браво бе, ката. И ще ги мачкаме тази игра. Гъжа. Аз съм 2-1-2. О, ма бе, ти се порта 2-2. Блица е 0-3. Айде, Чай малко по фармеч. айде, Евчук, бутам го. Те по фармеч. Какво? Как ти Бягай, Анджи. Макса, Анджи, умираш. А, не Няма да умираш. умре, пускай се. Аз идвам. Избутай го. Привлечи ги. Това нищо не Да, ма експлодира. Лошо. Абе, ще си ходи за кил. Нищо. И- Даже... Тук направо и ги давахме на готово. Катото. Нищо, поне са Аз тези. имам взимам булбъф и Поне, дракон. пък, поне ги взеха. Мишо, виж, дракона. Знам, ма поне да си взема булбъфа, че мана, че ми свържу като бие този дракон. Напиши поне Лойд. Напиши поне Лойд. Тя тръгна. Затова. Не, аз ще го взема сам, Ще няма я Стига Ренгъра да ни дойде. Улица. А Калито им излага чемпа, ама... излагат акалито тук. Нали? Чак сега тук отзад да сложа един лард да видя, ако Ренгъра дойде. Ей, почваме за дракон, дай му жега. Аз ще го бия с бейс петаки. Аз те гледам. Аз мога да си го взема и сам бе Иво. Ма за всеки случай. Не го остави на мене, молята. Ще го оставим. Бягай, имам смайт, бягай. Тенк. Чакай минута. Ренгър е на ясото. Но Vision Lord, човек, ако го виждаш. Аз го взех. Не. Аре. Добре бе, той от Ренгър само на топа седи човек, я го гледай и само... Иво не, човек, не рискувам. Аре бе! Добре този. Ама Фокс айде керето, защото че... Джинкс е 4-3, откъде бе? Опа. Лошо, не. Аз. Не получа. Аз ги избих бе. Добре, поне получва. Виж, аз ги избих, дабъл кил. Аз съм 6-0. Ей, кеф се. О, браво бе, вак. Ейснахме ги, пушвайте бързо, пушвайте хора. Кулата им. Батя. Бати се порта. Абе, то скоро пише го, пле, играйте бот, нуб. Стоп ли, бе? Катерина 5-2. Нищо, пак е тъпа. И аз съм 5. Браво. Това я се бие. О, Ренек. Булбъфа ми след колко е 2 минути идва булбъфа. Еми. Бегай. Да, ще умра, бе. Бягай. Няма да умреш бе. О, аз имам за Ренгъра. Не. Ба. Не! Не, чакай, кава се бегай. Ренгър, очаквай своя най-голям враг. Вълкът срещу котенцата. То на Ще го нападна в гръб, аз той е нещастник. Чакай. Той изчезна, не. Мишо, напиши под заглавието си това. На типа дума родери. Не, ще ги напиша. Той на ми да отиде Ренгър. Ще ги напиша. Тук ги скасахме. Не, аз ще напиша дума родери. Добре. Аз ще напиша, тук ги скасахме ужасно. Ко да ги убим, ти ще мълчиш. Не, Иво. Аре бе, аз им викам да бият търите. Така, браво. Браво. Ти хубаво и викаш, ама те не те чуват. И в момента нашите идват към тебе. Мой... Кои са ваши? Джинкс, аз имам за Блицкранк обаче. Оф, Анди, аре за Блицкранк. Анди, аре. Сега от тебе искам да го стънеш и после аз ще го стъна веднага, защото имам ултимейт. Аре, не, знаеш какво? Искам той да ме дръпне. Не, аз искам той мен да ме дръпне. Хоп! То точно, като дърпа си мисли, че прави нещо, ама...
Ако искаш да... Чакай, стой, чакай малко, чакай. Да мисля, че си жаба. Путка. Добре, чакай. Само ако вземеш кил. Анди, ти добре, че получи асист. Аз ще те путка. Аре бе, булбъфа една минута, да ти пикам на булбъфа. То тези ми добре путка вземи. То сващна! То сващна! Ой, чути. О, майко, Анди, те са четирима. Давай, Анди! Анди, бягай! Бегай. Чуй, какво беше колко гадност. Давай, бе! Не бе, махай се, бе. Аре, бе, човек! Те са слаби! Изблъскай ги назад, аз идвам. Така! Аз идвам. Хайде. Идвам, хора. Рита, подходи, бе. И Катерината е тука. А ти всички са тук. Айде. Ай, Ката тук може да направи пента. Айде, бе. Аз пъти два асиста. 8 асистенти. Добре. Бива. Катата си. Блицкранкар дръпни, ма няма да можеш. Аз нямам, аз рекавам. Не, пръскаме ги. Аз се рекавам хора, че нямам. Тук ги скасахме. О май... Shit of motherfucker piece, bitch, holy moly, nigga. Майко, как се измъкнах? Както е, брат! Аз как се измъкнах, маза, то сме дръпна под кула. официална То сме пента. дръпна под кула, Официална пента, дабъл, трипъл. Ама да, ама то сме дръпна под кула. Не мога, човек. Е, тази тук е. Ти много е. Колко е то сега гари? Иво, идвам. Виж ме, Иво, идвам. Да. Това се случва. Ти беше много. Кога идва дракона? След една минута. Мгм. Бегай! Не се и сега ще ходя за дракона. Абе, колко такава? Мазна. Ти ли го такова? Ти ли ще кажеш? Абе, те ще пък. Ще чуеш. 30 секунди, тук ще чакам половин минута. Ома! Какво прави то си ясу, бе? Кой го прави ти, бе? Да, бе, пускай го. Чакай. Аре, 10 секунди идва дракона, аз го взимам. Да, бе, така. Не, тук ще почваме. Ръката пента. Ще мъз. Или ката често. А така, Ката, добре, браво, задържай ренекта на якалито бързо. Аз идвам това за дракона, бе. Не, аз ще го взема сам, моля ви, искам сам да се пробвам. Давида, Ти ще го вземеш, че? знам, ма искам просто сам. Защо? Давай. Айде. Не знам хора да го взимам, ама просто мисля, че ще ми наби. Не мога, бе, те много да имаш да натис. Не, логи. Готово. Ма няма много мана и отивам за буба. Ние сме взели 2 дракона, те 0. Еми... Те не могат да играят. Джинкса. Най-фидната им човек е Джинкс. Която е... Какви е скоро? Печен. О, Това е най-фид. Виж другите. те сега си връщам плюс 7. Анди, идвам. Боли и сърцето си мраз. Катата само да е ноги. Идвам. Катата е ясно. Много ще място. Давай! Тук ти шанс. Брат, моля ви, оставете ми един кил. Давай за блица. Амче. Да, брат, сега няма моят гъчи, бе. Бати как бе? Аре, бе. Ще ти оставя. Иво, ти си 5-4. Знам, че съм 5-4, виждам. Не мога зад него да отида и да го бутна към вас. Браво, сега бягай. Взели кил, взе. Не спрю. Ракт. Оли! Ясуто трябва да се спаси. Той се спаси с... Калите е тук някъде, мисля. Чакай да погледна. Ще ми слага мордова. Това.
А, така, аз заблудих кулата да цели по мене, докато... Ма, кой пете да бегате, защото ще умрете. От така ли ли? Тя Катерина сама ще я вземе, човек. Аз как е трона. Браво, бе, биги бос. Оставим го. Оставим го. Да ти пикам на носа, бе. Ще оставя майка ти. Кой иска, че остава майка ти? Виж, вика, иска, че остава майка ти. Искаш не. Вие да помня с агента. Пичи. Вообще му бисър. Ох, много ме заболя. Душата ми падна. Сумаш. Не бе, Иво, не бе. Дайте ме това. Салагайка ще стилни всичко. О, майко. Да скак, мазно. Ти май трогаш ултовете с това, бе. С дабл. Улти, бе! Трябва да си хилна, Ти си уче! Не съм много бедна. Аз се хелвам. От 5-4? Късна си 4 кила и сега 9. Райт, наги и си ги взе. Хайде, като, хайде. Моля, Аз трябва да се рекала на заедите ми. Лети. Всъщност, може и да пропусна рекала. браво. Ще кажа, там псувам, ако бях, нали, за това. Аз ги стигам, стълбам ви ги убил. Това е. 16 асистенции. Няма Катата идва, катата идва. Да, остави нещо. Еми, хора, Късна ги пе. Мале, късна и пента. кой? Кого? Ай, бах ти. Какво стана, бе? Ясуто и късна май пента. Аз не знам. Не е късна пента, късна е квадра, обаче... Ще взе. Ето е пентата. Сега ти си на къде ги пуснеш. Аз съм прав танк. Как го Раз. смаза? Два. Три. О. Бам. То много да иде. Бам. То добре, че ми надърча. Не се ударим. Най-накрая един клип на Лига да кача с победа. Куда пали, бе? Пали. Искам да гледам как да реши някакво нещо. Ето като да се Дай. Пали! Леле, ама като скочи, ма! Тя няма луд, зато не иска. Има. Има, бе, трябва да скочи, бе. Да, трябва да скочи. Те с Джинкс няма да трябва цели, бе. Ларек, ти трябва да скочиш. Ларек, ако скочиш катата, прави пента. Майко, беги! Бе, скочи. Поли, бегай. Не, все някой кила ще късна или ти ще късна. Битката на сапортите. Какво? Да, битката. Битката на сапортите и той дръпна най-якото нещо направи, той дръпна миньон. И ще елате килна. А Кали, скъпа, някой казва ли ти, че сега ще умреш? Ето тук си тя. Това е тя. Агема! Айде! Сайф ще ги късне. Сигнай се. Има ли сега? 19 сапорта. Чакайте, ам правя 25. Чакайте. Иво! Трябваше кито. И малко бях мислил. Беше мислил. Какво замръсна? Колко замръсна? Знаеш колко му? Рект. Гледай. Рект. Ихи. Айде, умираш. Да. Иди. Ама калито ме се. Не Ренектон. Който ми взема се тая. Мишо, човека най-спокойно си бие булба. Знаеш кой началото има лака Ренектон? Това е на гръцки. Аз няма да нападам дракона сега. Нападни посолве. Ама те ще дойдат. Те всички... Не! О,
океана. Ще го нападна. Човек, дава много Съди, съди! Гошо! много неща. Океана. Виж, най-високия резултат. Джаната ни е казва първа. Дай ми чу. Браво, бе. Пенста виж на топа колко се радвам. Ще не умира нито един път, човека. Най-спокойно си ходи. Майко, стана чудо. Те да бутнат един търък. Ивчика, припълниш. Хора, вижте, стана. Тук ги отплива, брат. Хора, стана чудо. Те бутнаха един търък. Аре, бързо пъшкай го. Няма шанс. Вижте сега, ултимейт пускам. Чакай, не свърши, не свърши, чу. Айде, финиширай. Багаж. Хамса, минича. Финиширай, минича. Пускай всички атаки, пускай всички атаки, пускай. Вижте сега, оп! Оу, вижте какъв съм мощен звер. Си гледахте, хора? Това беше всичко от нас. Всички ликове, описания, профили, всичко ще видите там. Най-яката Виктори победа и до скоро!